Какво за хора? Аз съм Рос и, както казах вече в един от моите клипове, връщам игрите ужаси в моя канал и първата игра, с която ще започнем, се нарича Адът беше тук. Нека да започнем. New Game. Това е всъщност третата ми игра ужаси за тази вечер. Уникално, перфектно. Така че съвсем скоро вече памперсите ще пробият. Но до момента бях на английски. Нека да видим сега тази игра за какво ще дума. Може би ще трябва да се чъм, тъй като доколкото знам, май е по-дълга, отколкото си мислех. А това какво е всъщност? Така. Между другото, започнал съм играта точно в 12 часа, което не ми харесва. Добре. Това е интрото към играта, е смисъл. Ние отиваме тук ли? Може би създателите на играта се вдъхновили точно от тези постройки. О, изведнъж са изчезнали. Добре, много ме интересно това да не би да е със Source Engine. Това ще е уникално между другото. Аз беше тук. This is the place. Това е мястото. Тук трябва да намеря някакви файлове, свързани с лудницата. Те трябва да бъдат в офиса, тези файлове. О, господи, мале, сещате ли се? Оле, още си спомням. Така, това е същото като рейк, ако се сещате. F, за да отворим вратата. Оф, по дяволите. Къде е този офис? А ние къде сме всъщност? В мазето, може би. Така, здравейте, здравейте, страхотна. Така, какво ще има тук, брат? Какво ще има тук, брат? Така, не знам какво беше този шум. Малко ми е тихичко сякаш. Тук не трябва ключ. Добре. Това ще е хубаво да го знаем. Имаме 100 кръв и имаме флашлайт. Тоест фенерче. Там горе в дясно, което посочва. Ко останаме? Чакай малко, не сме почнали още играта, братле. Така, ето това е офиса, нали така? Ето го и ключа. Окей, с C. Защо не става? И защо пише keycard? Така, добре, много странно започва това. Аре бе, човек, що не мога да го взема? Така, оф, боже, това ме стреса. Добре, ай, готово. Има малко водичка тук между другото. Добре. Адът беше тук. Така, можем да бягаме, перфектно. А, само че не, това... Ао, ние сме взели също с карта. Не сме взели ключ. Добре, айде да видим какво става на вторият етаж. Така, изглежда еднообразно. What the fuck? Чакай малко, бе. Така, може би тук използвахме нашия ключ. Нямам представа. И ето го вторият ключ. Аха, значи по този начин ще бъдат нещата. Аре. О, защо трябва да е толкова бъгаво? Аре, бе, ключ! Може би трябва да... Не знам да чува тефа, който набивам в момента толкова много. Добре, защо не става? Нещо бъгаво ли е? Аре, бе, брат, стига! Защо първата игра трябва да е толкова бъгава? Ето, добре. Ето. Е, сега отиваме тук. И натискаме F. Абе, брат, ай стига! Майко, стиза ли гай с мене, бе, човек? О, майко... Аре, бе, тъкпо започна добре играта. Бас, няма се откаже, хора. Така, нека да отидем тук. Здравейте. Така, можем... можем да се друсаме тук! Добре, не ни трябва, всъщност тази стая е... Ай, безсмислена. Добре. Отвори се някоя врата. Отваря се някаква врата ли, бе? Какво става? Така... Това можем ли да го вземем? Аре бе, лампата. Ще е по-добре, като в амнижа. Добре, нека отиваме другата стая. Така... Продължаваме се лутаме в някакви абсолютно безсмислени стаи. Не знам що. Добре.
Така. Добре, ами... Мисля, че сега трябва да се върнем долу. Оф, почнаха ми побият тръпки, защото знам, че вече прогресираме в играта и все ще станат забавните работи. Фак! Тръпки, тръпки, тръпки ме побиват. Така, ето, о, майко. Може ли да пропуста прибиването си в тази стая, моля? Добре. Така. Добре. Може ли да изляза? Мога. Така. Какво иска играта от мен? Да седна тук ли? Да седна на стола. Това ще е прекрасно просто. Не, реално какво трябва да правим в тази игра? Аре бе, човек! Така, хора, добре, значи какво се оказа? Гледах в интернет какво се случи. И всъщност е тук, трябва да се появи един файл. Точно така, picked up an item. Добре, нека да видим. Може би това е второто ниво. Нямам никаква представа, но хубаво, че не спрях с играта, тъй като помислих си, че това между другото, не знам защо. Чак толкова незавършени игри не мисля, че правят. Но аре бе, нещо така няма да стане. Малко екшен, че това на това и май ми крашна играта. Кажи ми, че не ми е крашнала играта. Моля те, моля те. О, слава богу. Уау, това беше на косъм. Така, много ми се пикае, обаче ще стискам яко. Играта отново е на път да крашне. Мамка му, стига бе. Вау, какво зарежда чак толкова е, брат? Ще кажеш някаква супер тежката графика да има... Може би има адски много детайли по самото ниво ли? Нямам представа. О, oh, гад. Какво е това място? Сякаш това е лудницата. Спомням си, че взех файла и после тази цянка. Трябва да разгледам наоколо. Добре. Ами видях пистолет, хора. О, здравей, братле, picked up a weapon. Добре, това на коя игра ми напомня между другото? О, тя имаше брутални джъмпскерове. Джъмпскери. Джъмпскерове. Де я знам, човек, не мога. Имаме само 6 патрона, така че трябва да внимаваме. И естествено не можем да ползваме оръжието, докато се светим. Тоест всичко ще бъде така на посоки. Добре. Айде да видим какво ще става тук. Хайде, хайде! Няма ли да излезе нещо тук? Така... Окачения таван вече не е чак толкова окачен. Добре. Ай, газ. Газ, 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 газ! Човек... Човек, чувам нещо. Чувам стъпки. Чувам стъпки, братле. Брат, чувам стъпки, добре, сигурен съм. Така, я да видим. Човек! А от мен ли са тези стъпки, бе? Добре. Добре, може би са от мен, окей. Добре, да приемем, че съм от мен. Аре, по-добре да са от мен. Така, ето, че намерихме още едно ключе за нашото сърчице. Така, нещо вътре да има, патрони, матрони. Между другото, това винаги съм го уважал в подобни игри, че един вид, нали, когато имате ад... Нещо... Оооо, да фак! Чакай. Може да го бият? Та, бич! You're so fucking lame, dude! Окей, обаче ми взе 10 кръв. Това не е много на добре. Така, добре, можем да ги убиваме с хедшоти. Това е добра новина, дами. О, ето го другия. Добре. Добре, само... Къде е той? А така, моето момче, умря ли бе? Само да не се окаже, че сме някакви психиасъри и убиваме истински хора. Пък ние, нали, да си мислим, че са чудовища. Имаш някакъв такъв подобен филм ли какво беше играли? Не мога да се сетя аз точно. Чакам, не знам, откъде беше това? Така... Я да видим сега това какво е. Някаква яка спринцовка. Въпросът е дали трябва да си харчим патроните за тези изроди. То, о, ето го един, а? Така. Не съм много сигурен, човек. Не съм много сигурен. Не са и много бързи. Опа, тук не е. Така, какво има тук? Трябва ни ключ. Добре, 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 не ме пипай само. За сега няма да се харча патрона срещу тоя. Нека да отидем. Бах ти, къде отидем? То това е цял лабиринт, бе, братле. Така.
Така, нещо тук. Така, нямаме нищо да вземем, за взимане. Нещо тук. Само да не пропускам нещо, защото баси голямото обикаляне ще падне после. Дойде ли нещо? Идва ли нещо, бе? Да, определено чувам някой между другото. Обаче и те бъгват! Така. Добре. Добре, светла стая, хубаво е да сме на светло. Добре, само да не ме изненадат от някъде тук. Добре, така, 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 и тук нямаме нищо. Оу! Добре, ще убия, сори. Сори, брате. Значи тях съм чувал, бе, човек, ето. Така, здрасти, здрасти, моето момче. Вече си в друго измерение. Така. И тук не виждам нищо. Вдолу да не пропускам нещо, наистина. Ще бъде ужасяващо да се връщам през целия този път. Добре, тук ще утре основно, аз така го виждам. Ето го, не пич там, сега няма да ходя към него. Нека отидем в това крило, да я знам. Това не аз стане. Колко патрони имаме? Само два ни останаха. Трябва да сме по-пестили. Дали ще има патрони тук, няма представа. Между чакайте да следя времето аз, защото да не става прекалено дълъг този клип. Въпреки че не ми е проблем да изиграя цялата игра в един клип, но все пак да не стане прекалено дълъг. Добре, какъв е смисъл от тези стаи? Не мога да разбера. Едни същи стаи. Може би тук трябва някъде да намерим този ключ. Само да не е под някой да легло между другото. Че малко небрежно прегледах работите. Но не, не мисля, че ще се види, ако някъде тук е. Добре, айде, утане. Еми, това ще е. Ще е билдва атмосферата и това ще е. Така, нека да отидем в това крило, не сме ходили. Оф. Добре, айде, това ще го изкараме и тука. Оня си стои тук. Айде, ела тук е. Ела тук е. Той движи ли се? А, трябва да сме по-близко до него, може би. Явно спират се. А, добре, това е много хубаво, се знае. Значи съм си изхарчил. Изкъбил патроните на празно, имам чувство. Така, едно, две, три. Юсин бот! И сега трябва да спреш там, мойче. Нали така? Добре, тук виждаме кръв, значи в тази стая ще е това, което ни трябва. Не? Я, той идва ли? Не мога да видя, често казано. Добре, айде, търсим ключ. Аз така вече го разбирам. Според мен обаче така ще го направят, че нали да търсите ключа и задаш БАМ! Един от джъмскер да ви се падне. Ай, брат, къде е тоя ключ, човек? Това е невъзможно. Колко вече обиколих? Разбирам да има някакъв смисъл в играта, айде. Не искам да умра. И сега за дед го каза. А? Добре. Така е по-добре. Така, хора. Аре, вече тук си мисля, че ще бъде нашият ключ. Не е тук ключа. О, майко човек. Ебаваш ли ме? Така, това не са изобщо, ама изобщо добри новини. Оф. Определено си мислех, че тук ще е нещо, което ще ни трябва. И сега какво излиза? Прецакане сме. Ау! Оф, че изтръпнах, човек. Добре, ами ай ще отидем горе тогава. Горе не сме ходили, нали така? А, тук използвахме някакъв ключ. Ай, кажи ми само, че има патрони някъде. Леле, ако има патрони, това ще е най... Не, бе, не искам да умра, тия сте го повтаряли. Така, тук бяхме... А, какво е това? А, това е за хелт. Окей, може да се възстановяваме здравето, това е хубаво. Да се знае. О, коста тук вътре, бе. Мале, не искам да знам, май по-добре.
Добре, вляво има ли нещо този куфър? Не. Ау! Айде! Нямам патрони, нали? Ау! Ау! Аре по-бързо! Ау! Кво си ти, бе, брат? Майко! Добре, бързо, бързо, бягай, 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 бягай! Така, тук можем ли да дойдем? Аре, бе, дай някакви патрони, матрони! Защото това ако дойде... Така, това ако дойде пак, край с нас! Край с нас! И тук не трябва ключ. Ай, стига, бе, как ще ги запомниш като тези места, бе? Добре, тук нещо трябва да има. Хайде, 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 хайде. О, what the fuck, не! Тук видях нещо бе жуто. О, добре. Така. Добре, о, в този изворът е тука. Така, тук съм на безопасност, а не? Хайде, бързо, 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 бързо. Тук има нещо, нали? Хайде, бързо, бързо, бързо. О, брат! Така, добре. Ау! О, не мога да изляза от това! Фак, фак, фак! О, мале, на пет кръв съм, хора! На пет кръв съм! О, лете са двама! Фак, фак, фак! Чакай, коя врата беше? Тази ли? Добре, ето. Успях да оцеля. О, добре. Така. Тук не можем да излезем, да влезем. Добре. Още един път да ме докоснат! И умирам! Хайде, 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 не умирай! Така. Пикъп емо. Добре, добре, хайде, презареди сега. Майко, те изреди само да ги пипна. Ето го и другия ключ. Не! О, мен! Как... Умрях, добре. Окей, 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 окей. Ако искате... Ще приключим до тук. Ако искате още на тази игра да правя клипове, пишете долу в коментарите. Мисля, че няма да лодне играта, нали, Empty Slot, да. Аз не знам как се запаметява всъщност, няма значение. Добре, видяхте играта, ако искате да продължа на нея, пишете долу в коментарите. До следващия път и бъдете здрави!